Здравейте, уебари! Да живе, господари на уеба! Мария! Да! Ох, майко! Знаеш кой ще спечели Игри на волята? Не, не знам. Но знам кой ще спечели звездите в нас. Ох! Чухте, кой? Няма да ти кажа. Как така? Добре, не ми казвай. Обаче, кой ще спечели Игри на волята, знаеш? Не знам, но предлагам който да спечели да го слагаме за министър-председател, защото не се издържа вече! Не дей да крещиш, бе. Само сърби не сме имали още за министър-председател. Виж сега, ако премиер стане Генчо, няма да е нещо, с което да не сме свикнали близките 15-ти на години. А, молец, Генчо си тръгна, но знам кой политик бих гледал аз в Игри на волят. Корнелия? О, да, с коня. Но с още по-голямо удоволствие бих гледал контактната група. В Игри на волят? Насякъде. На 2 октомври ГЕРБ спечели парламентарните избори и сега някой трябва да бабува за правителство. Затова ще предложиме, така както беше 90-те години, контактна група, преговарящи екипи, хора, които са с безспорна репутация. Ама внимавайте все пак, че много безспорни вече плакаха. Ало, името ми не е спорно, името ми е безспорно. Ще покажа Плевнелиев да носи отзове, Соломон Паси и те да проведат кръга от преговори, така както беше 90-те години. Айде, айде, тръгвай се. Ти си новия министър-председател. Аз? Да. Добре, защо не изберете някой друг? Абе, няма друг, друг не иска. Ма и аз не искам. Ма за тебе е късно. Ние сме обещали без министър-председател да не се връщаме. Бе, айде, бе. Така както беше 90-те години. Трябва да се спазват традициите. Борисов ще прати хора да му свършат работата, точно както на парламентарен контрол, на какъвто той не е ходил от... От кога не е ходил, колеги? Някой помни ли? Толкова годинки са това. Да видим кои бяха така наречените контактьори, които трябваше да свържат партията Призрак с реалния свят. Първи по старшинство е Соломон Паси, виден български патриот, евроатлантик и демократ. Външният министър на царя, който през 2003-та с насълзени очи проследи българското знаме, издигащо се като равно с другите в централата на НАТО. А другият е... да кажем, че другия е... Абе, просто Росен Плевнелиев. Здравейте, ученици! Паси е винаги чудат събеседник, майстор на зрелищните демонстрации и образните аналогии. Едно председателство в рамките на семейството на Европейския съюз е нещо като семейен оргазъм. Председателството има преди всичко предсказуема периодичност. Това, освен предсказуема периодичност, има и предсказуема продължителност. Освен това, носи едно голямо национално удовлетворение, което е неразбираемо за съседите. Ако ти искаш да оплодиш Европейския съюз със своята национална генетика, в края на този процес ти като държава си изключително изтощен, но въпреки това гледаш с интерес към следващото председателство. По телевизор ти по цял ден дават сексови наши деца, още от малки ги гледат. А Плевнелиев, известен в ГЕРБ, още като... Росен Плевнелиев и бях най-добрия президент. Е един вечно усмихнат сладур, който инспектира нови автомобили, като ги гали и прави хедшоти на деца. Ето така Бойко Борисов събра Dream Team контактьори без ясна мандатност. Това са пак поставените хора на пожарната команда. Ето как те самите виждаха мисията си. Ами, в някаква степен да, бих определил нашата мисия като нещо по средата между мисията невъзможна и умира и трудно. Епикае, има да пака. Еми, сега се търси за министър-председател или Том Круз, или Брус Уилис. Но те не се предадоха, защото все пак... Ако успеем, успява цял народ. Но на политическите противници никак не им беше забавно. Това става с много работа и събиране на консенсус. Да, не става и с контактьори. Става и с... Аз мисля, че вие добре ги познавате. Да, много добре ги познаваме, но позицията контактьор не съществува в българския политически живот. А да ви кажем ли защо не им е забавно? Ами защото изборите бяха на 2 октомври, а днес, месец и половина по-късно, все още си играем на консултации. Ама стига разговори вече, бе! Много контактьори, хилави преговори и мижав интерес към съставяне на правителство. Ая. Гледам, че твой интерес е мижав. Тук заклинания ли правиш някакви индиански?
Да, Мария, с химна на световното. И си ли го чувала? Хая, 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 хая. Ето не лесно се помни, ако не друго. Хая, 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 хая. Две седмици съм го учил този текст. има и още, но така урисвам да хвана мача на FBET в неделя, Мария. Глед, какво става? 2,35 за Еквадор срещу Катар на откриването. Хая, хая, хая. Виж, това не става само с хая, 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 трябва и акъл. Първо, Катар са домакини. Второ, Еквадор още се окопитват от скандала с Байрон Кастио. Така че този мач си е единица, както и да го гледаш, пък и коефициента на FBET е още по-добър за Катар. Стига, бе. Къщи май не ти дават дистанционното. Пускай за Катар и не се обяснявай. Поглеждаме към редиците на Възраждане, която зае нишата на Атака като антисистемна партия, претендираща, че безкорисно обединява съвестни граждани на протестни начала. Да! Проклети да сте! Проклети да сте! Проклети да сте! И докато Атака бърнаутна и кешаутна, или на техния език с ума сошол, взял деньги и ушол. Нека да прогледнем за невидимата заплаха на дигаща се в редиците на Възраждане. С черни очила съм, за да не видите какво излиза от очите ми. Ако виж някой видял, да той да му е последното, което види. С черни очила съм, защото ме е срам и защото не мога да въгледам, не мога да въдишам. От 2 милиона София, 100 човека излезли на кръст. Как ни ва е срам, бе? Как ни ва е срам, бе, Копазани? Парламентът най-накрая прие да пратим военна помощ на Украина, а малоброен протест на Възраждане искаше световен мир от името на военно престъпника и масов убиец, другаря Путин. И на фона на руското знаме го приравни с иконата на българската свобода Васил Левски. Затова е ядоса на леличката. Като няма кой да й плати автобуса до София, тя протестира, полегнала зад черните очила. От 2 милиона София, 100 човека излезли на кръст. Как ни ва е срам, бе? Как ни ва е срам, бе, Копазани? Не си заслужавате не приказката, не погледа. Супола не човек не си заслужавате. Затова съм се изучила. Не мога да въгледам вече, не мога да въдишам. За всичкия ви мързел и апатия. Не мога да въгледам, не мога да въдишам, обаче не мога и да ва подкрепям. Въпреки, че в биото й пише, че живее в София. В нейна защита обаче може в този момент да си е била на Добрич. А сега не мога да завъртям работа. Когато си антисистемна партия пълна с възрожденци под наем, възрожденци под наем, присъствието на митингите винаги е голям въпрос. Да си припомним и един друг проповедник на Възраждане, Енчо Енчев. Той също имаше определени очаквания за протеста срещу зелените сертификати на 12 януари тази година и същевременно още по-малка възможност да участва. Датата 12 януари 2022 година, когато пред парламента на Република България над 1 милион души ще се изсипят. Не може на площада да се появят 100 000 човека. Това ще бъде най-големия позор, ако ние бъдем 100 000 човека или под 100 000 човека. На бай Енчо поне са му по-малки изхвърленията. Над 1 милион души. Щото Леля Албена иска 2 милиона, но затова при нея и разочарованието е толкова голямо. От 2 милиона София, 100 човека излезли на кръст. И можете ли, скъпи приятели, да се сетите какво следваше тук? Аз за жалост съм възпрепятстван. Бил съм на всички протести, на които съм можел да бъда, но сега не мога да бъда. И се чувствам виновен и нещастен за това, че ви карам да бъдете на това място, а самият аз нищо не направих да съм на протест. Хорът! Ах, как да направя да бъда на този протези? And the Oscar goes to... Излизаме на 12-ти.
или умираме на жълтите калдарми на София. Висококултурни и образовани хора заливат жълтите калдарми с личните си рейсове и спонтанната си организация всеки път на протестите на Възраждане. Искаме вън от Европа, вън от всякакви такива външни вредители. В момента Русия спасява от биохимичните лаборатории ЦВС. Украинското знаме! Майката живя на гана! Защо във вашите телевизионни формати карате българите да пеят на английски язик? Кели! Преди вълшебните митологични същества на Възраждане да запеят дивната си жалейка, уточняваме, че горните кадри са и от предишни техни протести. Странно е, че на техните протести пристигат повече автобуси, когато исканията им съвпадат с тези на ГЕРБ и ДПС. И никакви, когато не съвпадат. Ама това е друга тема. Българи били и българи сте ви, бе, отрепки, пияници, айлязи и как човек да се бори за вас, като ви не се борите за живота. Този мизерен свят не е достроен за моето присъствие. Гняз, отврат, умияри долни, всеки бой и еб сте си го заслужили, защото просто си искате. Искате си го. Така че дамата да не се ядосва на колегите си. Просто един Костадинов революция не прави. Ще го направим друг път. Как ни ви е срам, бе? Как ни ви е срам от 10 водещи на Господари на Уеба двама да дойдат, бе? Какво да направя? Не знам! За да дойдат другите. От 30 адреналинки, пияници, буклуци, как ни ма е срам, бе? Интересно, Мария, наистина, как протестите на Възраждане са пълни, когато интересите им съвпадат с тези на ГЕРБ и ДПС. И изведнъж нема орабаце, когато не съвпадат. ДПС са известни спедитори, Ненчо, и свозват всичко от гласуващи до протестиращи. Съмнявам се, Мария, от ДПС обаче да осигуряват протестиращи за Възраждане. Абсурд! Чиста конспирацията. Абе, моля ти себе, най-големите конспирации обаче в момента се въртят около това, кой аджиба ще спечели игри на волята. Алекс. Аз съм за Мани. Мани? Мани. Мани. Плеска, бе! Време е да ви представим топ конспирации и вълнения на феновете за Игри на волята. След като Мани саботира племето и супергероите и то се разпадна заради нея... Аз забелязах, че докато редиха пъзела, Виктория и Гого установиха, че им липсва едно парче от него. Има ли някой тук, който има да каже нещо по въпроса за мистериозното му изчезване? Беше извадено от турбичката. Какво, Мани? Беше извадено от турбичката. От кого? От мен. Ще говориш, бри? Бъй, не. Ти ж сериозно ли си, бе, човек? Изпълних мисията. Фенове и играчи я обвиниха, че продължава с саботажите и в племето на безстрашните с тези падания. По-бързо минаваш! Дали пък този пост няма да изяде главата на безстрашните? Нещо сякаш сваля Мани от гредата. Признаваме, че изглеждат странно, но пък ние не сме тичали боси по мокра града с кофа в ръце, нали? Скоро ще се разбере докъде ще стигне Мани с тактиките си. Даже ми минал през главата... Да не би да го прави нарочно. Една от най-големите конспирации. Продукцията бута Джаферович, за да спечели. Първо, никой не й направи забележка, че подпира лъжицата с топчето, когато това е забранено. Далечно. Е, тая. Обаче нямаш право да пипаш лъжицата. Само трябва да го пусиш, то да влезе. Жени. Пускай го. Давай, Жени. Пускай го. Напред. Бързо, пускай го! Пак после, изведнъж и прилуша в деня, в който трябваше да отида на битка срещу един от най-силните играчи. На следващия ден пък вече беше добре и пак стана капитан. Кой е новият капитан? Новият капитан е старият капитан. Джаферович. Няма да се откажем.
топчето на нейния отбор минава там, откъдето на другия отбор се оказа, че не минава. Конспирациите продължиха и след капитанската елиминационна битка на Джаферович срещу Генчо. Тя го отстрани и сложи край на слуховете, че победителят на сезона е именно Генчо, след като изтекоха кадри от хелоуинско парти, на които се видя, че знамето на отбора се намира в дома му. Все още не е ясно какво прави знамето на непобедимите в хола на гената, но е ясно, че страницата на Игри на волята в Уикипедия се апдейтва редовно. Фенове забелязаха, че 2 часа преди Джаферович да победи Генчо, тя е записана като победител в битката. Само можем да гадаем дали някой упражнява екстрасензорните си възприятия, прави си шега или пък знае нещо. Остава да разберем гаджета ли са Мани и Лефтеров, ще се съберат ли Мирела и Валери и ще се оженят ли Фейгин и Георги, както и пие ли Димо по време на снимки. В момента всички гледаме Алекса. Лефтеров също премина, става Филип. Топчето е в Джаферович. Финални метри за Алекса, Зорница и Георги. Айде здраве! Успех за непобедимите! Браво, момче! Обратът е пълен! Успех за непобедимите! Браво, момче! Обратът е пълен! Не, разбира се, номинациите са ясни. Все важни вълнения и теории на конспирациите, които понякога имаме чувство, че си измислят от продукцията, абе е така, за да е по-интересно. Ай, битката приключи! Бе, едните са жълти, другите са червени, само това разбрах. Какво правиш? Така си. Мария, аз знам кой ще спечели. Кой беше в предишния сезон? Братоев! Какъв е Братоев? Волейболист. А кой още е волейболист? Любоганев! Не ми следиш мисълта, бе. Развали ми даже и магическо. Аз много се опитвам, Ненчо, да ти следа мисълта от 10 години насам и не мога да я проследа. Айде, обясни. Сега ще ти обясня. Значи, волейболиста, който търсим тук е Теди Салпаров. До мъжът тук разбрах. На Ралица Паскалева, разбираш ли? Мъжът на Ралица. Нищо не разбрах. Боже господи, ма то ти е ясно като бял ден, бе, как бе? Кой още е волейболист? Кой? Виктория! Значи Виктория ще спечели Игри на волята, защото мъжът на водещата е волейболист. Анджък! Се сетиш! Ето така, Сорос и Бил Гейтс няма ни изобщо ега тъпата конспирация. Какво е това? Какво? По-добре да видим един реален проблем от Виктория Симеонова. Нека да го видим. На Виктория мъжа и волейболист ли е? Какъв мъж тя е малко още, бе? Гадже няма, още ти мъж искаш. Кой ти каза, че няма? Вики, имаш ли гадже? Сега ще ти кажа, само виж репортаж. Здравей, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова. Каквото и да се каже за Тец Брикел, винаги е малко да си припомним част от темата. Постове в социалната мрежа сигнализират за жълто-кафява мъгла в Гълъбово от Черното езеро на Брикел, съобщава BTV през 2015-та. Тец Брикел затвори днес в късния следобед. Тец Брикел спира работа, докато не започне да отговаря на екологичните изисквания. Тец Брикел може да продължи да работи, след като административният съд в Стара Загора отмени изпълнението на заповедта на местната екоинспекция. Оказва се, че от Тец Брикел никак не обичат, когато човек се опитва да се бори срещу престъпленията, които вършат. Чуйте само малка част от разговор, в който участие взимат еколога на Брикел Румяна Димитрова, която между другото е бив шеф на регионалната инспекция по околната среда и водите в Стара Загора и един от хората, подаващи най-активно сигнали срещу дружеството. Как се прочистват тия димни газове? Които излизат от централата пръха, как се прочистват? Горича с този човек. Всички и тук сме благодарение на него до този момент. И още много пъти ще събирам, това е благодарение на него. Трябваше да се събирате, да. Очевидно проблема е в него. В мен е проблема. Вие компрометирате по този начин работа на институциите. Компрометирам с кое? С кое? Погледни ме, стига! Стига, излез! За мен не е сериозна заплаха. Като цяло е смешно. Самите те не могат да ти отговорят на един много обикновен въпрос. Що не излезете отвън да се разберем като мъже? Естествено, че на въпрос какво прави Брикел, за да спре замърсяването, отговорът е такъв. Все пак не сме очаквали еколог да признае за тоновете италиански отпадъци, които са изгорени там. Нито за така и не случилите се ремонти, които се обещават при всеки по-сериозен проблем в централата. Няма да чуем еколога Румяна Димитрова да коментира и това, за което местните хора отдавна говорят. Да извадят раковият регистр, онкологичните заболявания и да видим колко тези онкологични заболявания са от хората, живеещи в регион. От 2-3 години просто нещата станаха извън всякакъв контрол. В момента комплексното разрешително на Брикел е издадено лично
от служебният министър на МОСВ, Русица Карамфилова. Тя беше директор на изпълнителната агенция по околна среда и водите и с нейният подпис предприятието работи. Дали точно този подпис не е осигурил и министерския пост? Че вие така ме хвърлите направо в затвора? Тя без комплексно разрешително тази централа не може да работи. Но няма една точка от това комплексно разрешително, което да се спазва. Една. Ние не искаме спиране, събаряне на централата. Ние искаме да се спре, да се модернизира и да се, както работят и другите централи. Моя призив е да започнат да се вършат работата самите институции. Господата, които са на министерски пост, и също да започнат да се вършат работата, а не само да обещават и накрая едно нищо. Време да разберем дали нас, еколога на Брикел, Румяна Димитрова, ще заплаши, че как от ръководството приемат такива думи. И разбира се, по-важният въпрос, до кога ще продължава това замърсяване? Гледайте! Добър ден, поздрави от господарите, търся Румяна Димитрова, еколога на Брикел. А кога можем да се срещнем с нея? Къде е някаква информация? Или се крие, като казахте, че сме и затвориха телефон? Тяхно разрешение да учим. Ето такива хора ми трябват на мен, а не чиновници. Посочва се телефон за контакт, евентуално ако някой гражданин реши да си зададе въпросите и няма откъде да се обади, може би по мръсния канал. Можете ли да се обадите вие от този телефон с шайба на този посочен телефон? Няма кой дори да вдигне телефона на изпълнителния директор. Бедна фирма. Телефони, шайби, няма кой да ги вдигне. Или може би директора на екскурзия някъде. Все пак, когато човек работи в Гълъбово, има нужда от чист въздух. Буквално. Охлите и молици, защото... Защо еколога на ТЕЦ Брикел си позволява да заплашва представители на неправителствени организации? Шофошонирам накрая. До кога ще продължава замърсяването на въздуха, който трови хиляди хора? Продължаваме да задаваме тези въпроси, продължаваме да следим темата. Съвсем скоро ще се срещнем и с служебния екоминистър, за да ги зададем на него. До тогава очакваме сигналите ви за всякакви злоупотреби, измами и корупция. Сам на господари.com, я телефон звезда 43. За господарите, аз съм Виктория Симеонова. Ще бушонирам накрая. Не мен, Мария. Не мен. Други трябва да ги... Искаш ли водичка? Не. Други трябва да бъдат бушонирани, Мария. Вече няколко поколения дишат отровите на ТЕЦ Брикел и още няколко подобни в страната. Хората около тях са масово с хронични здравословни проблеми, а глобите за мръсен въздух, които предвижда Европейския съюз за България, са десетки милиони на година. И всичко това, за да може един човек да си пълни гушата. Еми, далавера си е. Държави като Италия плащат луди пари, за да им вземат буклука, нашите тецове го изгарят и вземат още веднъж пари, като ни продават изгореното като топлинна енергия. А целият този изгорен буклук ние го дишаме. Сигнализирайте, скъпи приятели, за всякакви нарушения, далавери и корупция. А сега е време за обяви. Продава се историческа ценност! В нея са се возили звезди и звездички! Движила се и стоп газарията на Европата! Била е топ трансфер на Хайлукса! Насам, народе! Купувай! Купувай! Мария, аз ма намазах... Къде ми отиде тениската? Нищо не си намазах. Намазах една тениска от F-Bet за световното. Чакай докато я пробвам... Опа! Много си побързи, бе! Я, на тебе ще я голяма, дай виж. Голяма е, добре. Аз докато я пробвам, я вие вижте видео. Топ е тениската, Филип. Топли съм, Филип. По-добре си от Филип Плейн. Ето и офертата на годината. Луксозните Пилинца от Монако продават луксозния си автомобил. Е, не е Ролс Ройса с звездички ти. Ролс Ройс, не хайде, сред звездичките, където ни е място. Но пък гледайте само какво презентиране направи Боби Манекена. Да, приятели, лайф търга ще е тук при нас. Лайф търга на нашия звезден автомобил Mercedes-Benz S-класа. Върваш ли в първия лайф търг в България, който се провежда от нас, звездното семейство Димитрови? Ех, добре, че са известното семейство Димитрови, че да открият лайф търговете в България. Може ли видите нашия звезден автомобил, който съвсем наскоро си дойде не откъде да е, а от Монако? Монако. Айде бе! За специални хора и искам, който да го вземе, искам да го поддържа така, както аз съм го поддържал. Да видим каква цена ще иска Бобката за този звезден нов внос. Сега ще започнем с наддаването. Начална цена за търга. Кой дава 20 000 в момента? Стартова цена 20. Почваш търга. 20 000 лева, да. Само 20 за пили мобила. Що би с пари, бе? Вдигам. Той дава 21 000 лева. Защото
това е напълно реалистична цена. А така, Нинче, винаги съм знаел, че ти си бизнес дамата в семейството. Цял живот съм била в VIP-а и в лукса и ще си остана там. За нищо на света няма да съм на живота. Да, виждам, че много сериозни хора има. Явно нямат интерес, нямат и пари. Да, явно нямате финансова възможност. Ако виждам, че много хора сте бете за това, нямате възможност? Но не мога да си го позволя. Просто не ми стигат паричните средства. Ама тия хора не разбират ли, че не купуват автомобил, а история? Той се е движил и с Монте Карло. Ето вече и казино Монте Карло отгоре, вече почват... Ето вече ми сме в... Драги зрители, в самата писана формула в момента се движиме. Управляване от топ газара на Монако и Сен-Тропе. Боби Димитров с Мерцедес. Петрома се движи надолу. С него е посрещана плеймейт, бореца срещу макароните с майонеза, Нора Неткова. Ето кой пристига! О, здравейте, любими мои! Благодари ме, благодари! Минавал е покрай вилата на Филип Плейн. Някой, както ви сте, вие в момента прете вилата на Филип Плейн. Той е наш приятел, както знаете. И в момента той не е тук. Ма това е автомобил за колекционери, бе, хора. Не е за бедняци. Има идиоти, виждам, че има бълци, виждам, че има малумници. Тези хора са, нека са да достават на някакви на стара, които нямат пари и само тези, които са пари да забоят и да бъдат този прекрасен бил, този път, който няма да го никъде другите в света, нека е да е. Вътре не се пуши, салона ми е цял, загрявам се, че вътре никой не е ебал. Що така прецизно? За какъв лук става просто? Но това не е всичко. Само днес, само сега, в този лайв търг, уникален за България, към този топ пили мобил, получавате абсолютно безплатно и... Колата върви с чадър от Мартинес, това е един от най-известните хотели в Кам, така че подарък от нас ще имате един хубав чадър. Ей, това е далавера. Само сега, само срещу 20 бона, получавате освен 15 годишна кола и рекламен чадър на хотел. На въздушно окачване. Здрав въздух, 4 години не е правил никакви проблеми тази кола, въздухът е перфектен. Мария, обаждай се! 15 годишна кола, рекламен чадър и перфектен и здрав въздух от френската ривиера само за 20 бона. Заслужава си! Все пак очакваме ви, събирайте пари хора, не ги женете тия пари, не са жалени, трябва да се харчат някъде. Трябва да се харчат тия пари, бе! Пили, който не мога да си го позволи да ни шати изобщо. Няма Black Friday за топ лукса. Няма Black Friday за топ лукса. Се върна, къде я преведи сега? Го ли разбра човек? Кой иска да каже? Иска да каже, тия бедняци не знаят ли, че тая кола не само е минала по край вилата на Филип Лейн. Бе, тя е минавала отдолу под спалнята му, бе. Докато той си прави следобедната дрямка на отворен прозорец, бе. А не само лично пиколото на най-скъпото казино в Монте Карло е казвало на прозореца. Извинете, може ли да се преместите? Да се преместите. Гумите са напомпани с въздух от ривиерата, защото бяха на две атмосфери. На две атмосфери бяха, да, пили, на две атмосфери бяха. Имам си работа, аз имам и страничен бизнес, Мария. Аз сега продължавам ли? Не, чакай, не продължавай. Гледай коефициентите на ЕВЕ, гледай сега. Айде, давай, значи, имаш 13 за Австралия срещу Франция. 20 имаш за Саудитска Арабия, ето тук срещу Аржентина. 24 имаш за Коста Рика срещу Испания. Значи само с тия мачове искам ти кажа, че правя 57 коефициент. Да ти кажа честно, не е точно това принципа, на който работи цялата идея, но важното е, че тениската ти стои добре. Абе, Мария, изобщо ме интересуват твоите принципи. Важна е тръпката, Мария. А повярвай ми, с тия коефициенти, като за световно, тръпката е навсякъде. Спри се, бе! Кой го научи на тая песен? Кой от екипа го научи на тая песен? Къде е чул тая песен? Кажи, ще спреш. Това беше всичко от нас. Гледайте, скровайте и шервайте всичко на господари.com. Точно така, ние ви лайкваме, лайквайте ни и вие! Искам да спреш. Дамай!